Направо ми взе пръчката от ръката на изтичането. Как натиска. Здравейте и добре дошли в The Fishing Journal. В днешното видео ще ви покажа един разбиващ риболов на река Въча, изпълнен с много екшен и изненади. Това беше брутално яко, бе, човек. О, тая риба е ловяна от спинингист. Погледни. Здравейте! Днес се намираме на река Въча, като вече навлязохме, може би в, ако не най-хубавия, един от най-хубавите сезони за риболов на пастърва. През септември рибата вече е охранена и започва да събира силички за размножителния период, който е след около 20 на дни. И се надяваме днеска да засечем някоя малко по-хубава рибка. Преди няколко дни направих един риболов тук, бързичък, след работа и тествах новото тъкъмче. Купих си нова нимфарка. За нея ще споделя, когато събера още малко впечатления. За момента ви оставям и следващото включване ще е вече от реката. Ето я, бе! Точно там! Ей! Добре си, добре си! Тя и не е лоша, бе! Я да видим, кой ще правим? Ей! Ти знаеш каква хубава риба излезе, бе? Хе-хе! Питам се да обърна, да е пред мен. Сега трябва да изкараме главата. Много пауър, бе! Не е в течението. За кратки интервали просто вада рибата, за да мога да я наснимам. Оп! Хубаво натиска тая. Приятна е, приятна е. Да отпусна ли малко аванс да взима? Сега ще видим. На твоите е, да? На твоите. Да, бе, баси. Приятна риба много. Много съм доволен от пръчката, човек. Точно отгоре на устата. Центрирана е перфектно. Браво, бе!
6 инча, ама има значение. Оп! Направо ми взе пръчката от ръката на изтичането. Направо ми взе пръчката от ръката на изтичането, човек. Откачи се, ама. Ехей! Ехей! Тя не е много голяма, ама как скочи? Брей! Това беше брутално яко, бе, човек. Ма не и малка. Не мога да я видя добре още. Тя е точно под мене. Как натиска. Как натиска лудата. Ега ти лудата риба. Идва под мене. Направо прави ми обратен ъгъл на въдицата. Ще дойдеш ти. Много добра и много красива. Мали. Оп! Що? Да. Стига, бе, това е пета риба от този вирб. Аз тебе малко по-бързата процедура. Тогава още не го знаех, но ми предстоеше един изключително рядък, убийствен риболов. Не е много лошо. Пръчката се сгъва много добре. Ей, лудо! Гледай как натискат рибите в бързите. От тихите места са доста по-такива. Свикнали са да им е лесничко. Докато тия риби... Опа! Ей! Странично напрежение, като я теглим така, за да не се откачи. Хоп! Ма тая е много яка, бе. Страхотна мъжка. На секси жу, нимфата. Мой модел. Интересно. И се е ковнала мъжката. Хайде, рибке. Се минава. Оп. На задържане. Хубаво взе.
Приятели, ако ви харесва видеото, подкрепете ми с един лайк и един абонамент. Благодаря ви. Ей, как ти изтървах? Как не се откачи, не знам. Виж как се бори, бе. Не ще да излезе нагоре. Ако трябваше да си повреда нимфата, но много внимателно ще откача. Айде, рибко. Вижте. Тая риба откъде идва? От под храст. Ама нещо не е окей. С ръка я хващам. Чакай, тя сега ще отиде в течението и ще се оправи. Не, седи. Я ми хвани малко въдицата, да пробваме да я реанимираме. Не се плаши от кепа. Видимо нищо и няма. Тръгна, заби на дъното, сега в момента и циркулира кислород. Плува си. Обръща корема. Да. В тия храсти отдолу си беше рибенцето. И аз го чух, викам, жаба ли е? Няма, тя си отплува по принцип, ама не, обръща корема, виж. Не. Нещо не ще да тръгва. Безжизнена е. Падна на дъното. Айде бе, риба. Не. Пада на дъното. Опитахме се да реанимираме рибата. От силното течение преместих на по-тихото, раздвижвах я напред-назад, така около минутка и половина след като камерата спря. Продължих с опитите, но за жалост пуснах я и пак обърна корема. Още веднъж се опитах и приключи. Не знам на какво се дължи това. Рибата нямаше никакви лезии по устата, нямаше петна, нямаше някакви такива признаци за паразити и инфекции. Нямам идея на какво се дължи смъртта на тая риба. Напишете вие в коментарите според вас какво може да е. В водата няма пяна, няма следи от замърсяване. Може би просто си е дошло времето. Държи. Ето я. Не бе, това е 20 са, бе. Да. Ето това са в момента е местна. Това е местна риба. Искаш ли да я пускаш? Тя се откачила ръчичката. Няма, давай я пускай. Да я пускаме? Ами няма чи, ти се фанал вече. Оп. Сега ще покажа спининга какво прави с рибите. Ето това, приятели, е тройка без контра. С контра съжалявам. От тук нататък почти на всяка проводка излизаха риби и за да не стане твърде дълго видеото, ще ви ги покажа под формата на монтаж. Ето я.
Хе-хе-хе. Ого! Приятели, наистина септември се оказва един от най-добрите месеци за риболов на пастърва. Активността е много сериозна, рибите пък са охраненки, дърпат добре, хранят си се редовно. Изобщо ходете за риба през септември, много е готино, аз не мога да се оплача. Ето я. Охо, това не е лошо. Да, не е лошо. Приятна рибка. Само трябва да я изкарам от тук, от бързия, за да си я кепа по-лесно. И аванс си взима. Ела до мен. Каква хубава риба. О! Да знаеш, с тази риба ще искам снимка. Много красива. Много. На горната нимфа, ако щеш. Красота. Много красива. Оп! Не е много лошо, добре се бори. Добре се усеща. Да. Хубава рибка. Виж как се натиска, обаче не ще да вади главата. Не мога да я кепа. Не, тя се умори, тя е готова, просто не си бях преценил. Това. Брей. О, тая риба е ловяна от спинингист. Погледни. Жалко. Тръгна. Охо! Ето я, бе! Ей! Акробат! Пак хубаво рибенце. Сам на сам. Оп! Още свиквам с малко по-дългата въдица при ваденето на рибата, как трябва да я сгъна, за да дойде по-близо до мене. Ето я, страхотна! Приятели, деня вече взе да привършва и се отправям към вкъщи. Днеска беше един страхотен ден на реката. Имаше много риби, имаше изненади измежду тях. Изобщо активността беше на ниво.
Септември месец наистина си е така един от най-хубавите месеци за риболов на пастърва. Ходете на реката, ловете, изобщо не си стойте вкъщи, сега е момента. По принцип по това време би трябвало да излизат и по-големи и да са по-склонни да взимат. Но това си е рибешка му работа. Дали ще хванем голяма риба, никой не знае. Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че гледахте видеото до тук. Ще се виждаме пак със сигурност скоро време. Септември месец ще съм на водата доста. И всичко хубаво. Хващайте и риби, ходете на реката и до скоро.